Туристическият информационен център към Община Варна и Съюзът на екскурзоводите в България за поредна година организират безплатна пешеходна туристическа обиколка с професионален екскурзовод на български язик. Поводът е националният празник на България 3 март. В обиколката могат да се включат всички желаящи да научат повече за историята и забележителностите в централната част на морската столица. Турът ще започне в 10.30 часа на 3 март след церемонията по тържествено издигане на националното знаме на площад Свети Свети Кирил и Методий. Сборният пункт е пред туристическият информационен център срещу катедралния храм. Маршрутът включва Войноморският клуб, паметникът на цар Оян, сградата на Държавния архив на площад Независимост и паметника на един от първите варенски кметове Иван Церов, разположен през сградата на драматичен театър Стоян Бачваров. Предвидено е и посещение на духовно. На просветен център Свети Архангел Михаил и други обекти в центъра на Варна. Време траянето на пешеходната обиколка ще бъде около час и половина. Не е необходимо предварително записване на желаящите да се включат в безплатния тур.